Фестивал на науката събра в Бургас учени от 7 страни. В Море от наука участват всички партньори по проекта, сред които бургаски училища, гости от страната от Унгария, Италия, Австрия, Гърция, Словакия и Румъния. Фестивалът Море от наука е едно уникално събитие, което се провежда за първи път в България, в частност в Бургас, и зарежда с много енергия и знания всички участници и гости. Фестивала се организира за първи път в Бургас от община Бургас и нашите партньори по проект Науката в Югоизточна Европа. Мотото е Море от наука. Избрахме това мото, тъй като знаете, морето е наша спазена марка и нашата любов. Морето от наука тази година е с изключително много участници, много бургаски училища. Имаме гости също така от международните ни партньори от Словакия, от Унгария, Гърция, Италия и Австрия. Също така от София имаме гости. Фестивалът предоставя възможност на младите хора да наблюдават ежедневното приложение на науката и иновациите в нея. Доктор Семен Габор от Унгария прави демонстрация на своя термотанц, което провокира екипа на Канал 0 да затанцува. С нашия проект искаме да покажем, че не е трудно да се упражняваш и да правиш фитнес. Зрителя и участник се убеждава как с определени движения се губят калории. Демонстрацията ни е термотанц. Наблюдава се как губим енергия и калории при различната топлина. В културен център Морско казино няма празно пространство. Други международни участници от Югоизточния център за изследвания в Солун демонстрираха иновативна технология за децата, базирана на кинетиката и роботите. Софтуера и апликациите за тях се развиват всеки ден. Важно е децата да проявяват любопитство. Роботът е главно действащо лице, който засича движенията на хората. Роботът отговаря сходно или паралелно на човешкото движение. И всички представени технологии провокират не само любопитството, но и със забавление за включилите се. Да, много е добър. Много е добро конструирано и аз се чудя как изобщо го направих така. Млади учени, студенти, младежи и деца са част от научния форум в Бургас. Деца и младежи представиха своите първи стъпки в науката в първия проведен научен проект Море от наука в Бургас. Форумът включи интересни разработки и опити, представени по атрактивен начин. Всичко интересно започва от науката. Така участниците в първия научен фест Море от наука оцениха всичко представено в него. Дори проветките, химичните реакции и опити изглеждаха примамливи. В това ни убедиха десетокласниците от професионална гимназия по електроника и електротехника Константин Фотинов. Станахме свидетели на техния химичен експеримент. Показваме откриването на глюкоза, въглехидрати и нишесте. За тези участници във форума науката е химия. Защо се включиха? Да покажем, че химията е забавна. Да покажем опитите си тук. Знанията са единия ползотворен аспект на науката. В този кът научихме и за полезните храни, които трябва да консумираме. Зърнените храни, зеленчуци, плодове, месо, риба, яйца, мазнините и захарни и сладкарските. Как ще отговорите на хората, които казват, че днес в храната има химия? Не във всички храни има. Но отново науката ни припомни, че светът е технологичен и в него дори могат да властват роботите. Накътнахме се на работилницата за роботи. Палим интерес на учениците в посока технически науки, програмиране, конструиране и въобще инженерство. Николета Пъткова чрез забава достигаше до познания. На мен принцип ми е интересно, роботиката е много интересна, като цяло и инженерните проектирания и неща, компютри и така нататък. В момента роботчето ми ще ходи наляво надясно, като за начало има сензор за движение, но по-нататък не знам точно какво ще става с него. Бургас показа, че любимото ни море е близо и може да бъде тласък към науката.